Дечица, кой празник идва скоро? 1 ноември, Ден на будителите. Точно така. Я да видим сега какво сме научили за будителите. Днес ще ми помага моята първа помощничка Дария. Тя ще ви покаже първият будител. Какво знаем за него? Васил Левски. Как му е истинското име? Васил Иванов Кучев. Точно така. И още как му казват? Дякона Апостола. Браво! А къде е роден? В град Карлово. Добре, а какво е създал? Тайни комитети За освобождение. на руско. Точно така. Да видим следващия будител. А това е? Иван Вазов. Така. Я ми кажете, какво знаете за Иван Вазов? Какво е създал? Аз съм българче. Да си кажем едно куплетче от него. Аз съм българче, обичам нашите... Планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Прекрасни сте! Я да видим следващия будител, Дари. А това кой е? Проби Врачански. Какво е направил? Приписал е първи история славено българска. Преписал я точно така. Следващия, Дари. Отец Паисий. Или Паисий Ханедарски. къде е роден? В Банско. А какво е направил? Създава история славено българска. Написал е историята точно така. Следващия. А това е доктор Петър Берони. Берон. Какво знаем за него? Какво е направил? Рибния Написал е рибния буквар. Следващия. Георги Раковски. Какво беше създал Георги Раковски? План за освобождение на българите. Браво, дечица! Точно така. Следващия. А това е? Христо Ботев. Какво знаем за него? Да ни освобождава. Браво, дечица! Браво!